Здравейте! Аз съм Иван Федев и днес ще говорим за хематопоеза. Хематопоезата е процес на образуване на кръвни клетки. В това видео ще разберем как се създават червените кръвни клетки, белите кръвни клетки и тромбоцитите. Да започнем с началото. Ембрионалният период. Клетките, отговорни за хематопоезата, са специални стволови клетки в жълтъчното мехурче на ембриона, които се образуват на третата седмица. А какво е стволова клетка? Стволовата клетка представлява клетка, която освен да се самовъзпроизвежда, може да се и диференцира. Тоест, една част от стволовите клетки се диференцират, например, еритробласт, но в същото време друга част се самовъзпроизвежда, като така поддържа популацията си. Например, еритробласта при подходящи условия ще се превърне в еритроцит, но не може да се самовъзпроизвежда. Така, да повторим. Стволовата клетка е всяка клетка, която може да се самовъзстановява и да се диференцира. Да се върнем към ембриона. Тези стволови клетки се пренасят в черния дроб на ембриона в третия месец на бременността. Така, в третия месец черният дроб с мигриралите там стволови клетки е отговорен за образуването на червени и бели кръвни клетки и тромбоцити. Тази функция се споделя и от други органи, като някои от стволовите клетки отиват и в далака, и в лимфните възли. След раждането, черният дроб спира да изпълнява своята хемопоетична функция, както и другите органи, които изброих. Защо става това? Причината е, че в четвъртия месец тези хемопоетични стволови клетки се появяват в костния мозък и процеса на хемопоеза ще се извършва и там, а след раждането той ще остане единственият орган, който ще е отговорен за тази функция. При всеки нормален човек има два вида костен мозък – червен костен мозък и жълт костен мозък. Каква е разликата? Червеният костен мозък е активен, т.е. той произвежда кръвни клетки. Той е и силно васкуларизиран. Има много прогениторни клетки и еритроцити, които придават червеният му цвят. Жълтият костен мозък е неактивен и има много масни клетки, които придават жълтият му цвят. Той не произвежда кръвни клетки. Когато бебето се роди, той има само червен костен мозък. Какво става с него? До пубертета почти целият костен мозък е червен, поради хемопоетичните му свойства. След пубертета, това, което се случва, е, че той се концентрира само в епифизите на дългите кости и във вътрешността на късите и плоски кости. Причината за това е, че настъпва масна дегенерация в кръвотворната тъкан, което, както казахме, придава жълтият й цвят. Трябва да знаем, че този жълт костен мозък има свойството да се превърне отново в червен костен мозък и да изпълнява хемопоетична функция. Това става, например, при тежка хемолиза. Друг компенсаторен механизъм на червеният костен мозък е, че може да се разширява, както и да увеличава до 10 пъти количеството клетки, които произвежда при хемопоеза. След като поговорихме за костния мозък, е време да обсъдим процеса на хемопоеза. Хемопоезата започва с плурипотентна стволова клетка. Какво представлява плурипотентната стволова клетка? Това е клетка, която има потенциала да се диференцира в различни клетъчни линии. Тоест, тази клетка има свойството да се самовъзпроизвежда, както споменахме по-рано, и да се превръща в други клетки. Тази плурипотентна клетка може да се диференцира в клетка предшественик на лимфопоезата, която се нарича лимфоиден прогенитор, и клетка, която се нарича милоиден прогенитор.
С изключение на лимфоцитите, които се диференцират от лимфоидният прогенитор, от миелоидния прогенитор се диференцират всички останали клетки на хематопоезата. Тези два вида клетки се наричат мултипотентни стволови клетки. От тях се образуват детерминираните унипотентни предшественици на отделните редове клетки. От лимфоидният прогенитор се детерминират три вида клетки – прекурсорни НК клетки, прекурсорни Т лимфоцити и прекурсорни Б лимфоцити. Тези клетки са унипотентни. Те отиват в периферната кръв, като преди това пролиферират и се диференцират. Прекурсорните НК клетки се диференцират в НК клетки, които постъпват в кръвообращението. НК клетките са лимфоцити, които не са нито Т клетки, нито Б клетки, защото нямат техните маркери. Нямат CD3 като Т клетките, нито CD19 или CD20, които са характерни за Б клетките. Да видим какво се случва с Т клетките. Прекурсорните Т клетки преминават в периферната кръв и след това отиват в тимуса, където завършват своето развитие. След като станат зрели, т.е. превърнат се в Т лимфоцити, отново се връщат в кръвообращението. Тези Т клетки могат да бъдат няколко вида. Т хелперни клетки, които са CD4 позитивни, и Т цитотоксични клетки, които са CD8 позитивни. Т хелперните клетки се разделят на два вида клетки – TH1 и TH2. TH2 влияе на Б клетките, като те се превръщат в плазма клетки, от които се отделят антитела, а TH1 стимулира реакцията на моноцитите и макрофагите, като продуцира интерферон гама и туморно некротизиращ фактор. От нещата, които казахме до сега, става ясно, че TH2 участва в хуморалния имунитет, а TH1 участва в клетъчния имунитет. Ще говорим по-подробно за това в следващите видеолекции. Да погледнем прекурсорните Б клетки. Когато съзреят в костния мозък, те преминават в периферната кръв. След това, както видяхме, биват активирани от TH2 и се превръщат в плазма клетки. Нека сега обърнем вниманието си към миелоидния прогенитор. Както лимфоидния прогенитор, който се диференцира на три вида клетки, той миелоидния се разделя на три вида клетки. Кои са те? Това са мегакариоцит, еритробласт и миелобласт. Еритробласта се превръща в ретикулоцит, а той в еритроцит, а от мегакариоцита се получават тромбоцитите. От миелобласта се получават прекурсорните клетки на неутрофилите, моноцитите, еозинофилите и базофилите. Прекурсорните базофили, когато озреят и преминат кръвта, се наричат базофилни гранулоцити, които имат рецептори за имуноглобулин Е. Те са родственици на мастоцитите, които се намират в тъканите. Те също се получават от плурипотентните стволови клетки, но се намират най-вече в кожата и лигавиците, както и около кръвоносните съдове и невроните. Също като базофилите, и те имат рецептори за имуноглобулин Е. Друго важно нещо, което може да споменем за тях е, че участват в реакциите на свръхчувствителност. Прекурсорните гранулоцити преминават няколко етапа, докато не се превърнат в неутрофили и не преминат в периферната кръв. Някои от гранулите на неутрофилите се оцветяват червено, а някои синьо. Като разликата с базофилите е, че при базофилите гранулите се оцветяват само в синьо. Прекурсорните еозинофили се превръщат в еозинофил, който има двойно ядро, червено оцветени гранули. Еозинофилите играят роля в тип 1 хиперсензитивността и при някои инфекции, когато техните нива се увеличат. Прекурсорният моноцит се превръща в моноцит. Моноцита също има гранули, но те не се оцветяват толкова лесно и затова първоначално се е приемало, че нямат гранули. Важно е да знаем, че когато се намират в кръвта, тези клетки се наричат моноцити, но преминавайки в различните тъкани, те се наричат макрофаги. При какви обстоятелства преминават в тъканите?
Някои от тях преминават тъканите при нормални физиологични условия, а някои от тях при възпаление. В зависимост от мястото, на което се намират, макрофагите имат различни имена. Например, в съединителната тъкан те се наричат хистиоцити. В черния дроб се наричат купферови клетки. В кожата се наричат клетки на Лангер-Ханс. В централната нервна система се наричат макроглия. В белия дроб – авеоларни макрофаги. В костите – остеокласти. С това завършваме видеолекцията на тема хематопоеза. В следващото видео ще се запознаем по-подробно с делението на Т-лимфоцитите. Благодаря, че гледахте това видео. Ако ви е помогнало, го харесайте и се абонирайте за още медицински видеолекции. А ако желаете да подкрепите канала ми, ще намерите линк в описанието за страницата ми в Patreon. Довиждане и до следващия път, когато съм ви нужен.